Знаят ли шофьорите какви са правилата за движение по пътищата и как да подготвят автомобилите си за зимния сезон? Това проверихме заедно с екип на пътна полиция на един от оживените столични булеварди. От началото на ноември служители на КАТ проверяват изправността на велосипедите и техните водачи в традиционната акция «Зима». Часове след обявения от пътна полиция ден без пострадали колоездачи на пътя, от проверяващия орган отчитат положителен резултат. Нямаше пострадали велосипедисти, нямаше изобщо пътно-транспортно произшествие с велосипедисти. По отношение на тях проверяваме на велосипедистите дали са им изправни самите велосипеди, дали имат изправни спирачки, дали имат светотразителни елементи поставени на определените места, в тъмната част на денонощието дали си поставили светотразителни жилетки. Освен велосипедистите, на засилени проверки се подлагат и шофьорите на автомобили. Преди първия сняг те трябва да поставят гуми, които да са подходящи за зимни условия с дълбочина на протектора не по-малка от 4 мм. Подготвени сме вече. Зимна течност сме заредили, зимни гуми сме сложили, всичко е. Стъргалки всичко имаме. Основните нарушения при автомобилите са неработещи светлини или непълно медицинско и аварийно оборудване на превозното средство. Именно за това следят и пътните полицаи най-често. Дали са с изправни светлини, стъкломивални устройства, чистачки, оборудването на автомобила, аптечка, триъгълник, пожарогасител. Тази година бих казал, че има процентно намаление като цяло, изобщо на всичките нарушения. Може би във връзка с промяната така на законодателството и по-сериозните глоби, които се предвиждат. Акция «Зима» продължава до края на ноември. Във втория етап, който ще стартира от 10 ноември, полицаите ще следят и за пешеходци, които не спазват правилата за пресичане.